Здравейте, мили хора! Добре дошли на моя канал. Ще се радвам да последвате канала, да харесате и коментирате. Днес ще направя видео на тема случайност или съдба. Нека да проверим за дадена ситуация или може би запознанство с даден човек, дали е случайност или така е трябвало да се случи. Ако е за дадена ситуация, вие си помислете за ситуацията. Ако е за даден човек, помислете за човека, визуализирайте го и нека да видим. Случайност или съдба? Нека да видим. Случайност или съдба? Случайност или съдба? Случайност или съдба? Така. Какво виждам тук, мили хора? Виждам, че това, което ви се е случило, дали е ситуация, дали е запознанство с даден човек, това е трябвало да ви се случи, за да ви изкара от една ситуация, в която вие не сте се чувствали добре, за да ви помогне да излезете от ситуация на това да се може би самонаказвате по някакъв начин, не знам защо, самобичувате. Тук се вижда, че минали събития, нещо, което се е случило, нещо, което ви е наранило, нещо, което ви е накарало да се чувствате зле, ви е държало много дълго в тази ситуация. И тук се казва, че е трябвало нещо да се случи, за да може да ви изведе от тази енергия. Енергия на болка, енергия на тежест, енергия на застой, енергия на страх, енергия на самосъжаление, енергия на обвиняване. И тук виждам, мили хора, че се е получило едно задвижване
Тук, ако говорим за ситуация, то тази ситуация се е случила именно за да ви помогне да приключите цикъла, в който сте. Да излезете от тази енергия на това да се както казах преди малко, да се самонаказвате по някакъв начин, да се задвижите и всъщност да започнете да живеете живота такъв, какъвто трябва да го живеете. Защото тук се вижда, че за много от вас буквално сте забравили за себе си. За желанията си, за това вие да се забавлявате. Тук дори много от вас е възможно да сте се изолирали така и да сте забравили наистина и да излизате с приятели, т.е. да сте нямали желание и да излизате, да се събирате, да се забавлявате, да правите нещата, които ви носят удоволствие, да правите нещата, които ви харесват. Тук Вселената решава да задвижи нещата, да ви помогне да излезете от тази ситуация, в която сте. Случайност или съдба? Не е случайност. Пак казвам, за тези от вас, които тук ще се касае за дадена ситуация, то просто е трябвало да минете през тази ситуация, за да може би да погледнете нещата от друг ъгъл, може би за да се задвижите в друга посока. Това ви се случва, за да ви се отмести фокуса към нещо друго. Ако става въпрос тук за запознанство, не е случайно това запознанство. Отново, пак казвам, може да е работно запознанство, може да е запознанство, което се случва по време на някакво пътуване. Да, не е случайно. Тук отново съдбата ви го дава това като възможност, като шанс, като задвижване към вас самите, за да запали огъня във вас, за да ви съживи, за да ви събуди за нещо ново. Тоест, вие отново да си спомните за себе си. И да... тук, ако става на въпрос за жени, нека мъжете да си обръщат в тяхната ситуация, да си спомните коя сте и какво можете. И всъщност, че вие трябва да живеете пълноценен живот, такъв какъвто трябва да бъде. И че вие имате идеи, които да случвате, да осъществявате и да вървите напред, а не да стоите в ситуация, където не се чувствате добре. Спирам до тук, мили хора. Има още какво да разкажа по тези карти, но за да не става много дълго видеото, ще спра до тук. Надявам се, че това четене ви е било полезно. Ще се радвам да коментирате, да давате обратна връзка. Благодаря на тези от вас, които го правите. А за лично гледане, восъколение, ритуали, които правя на новолуние, пълнолуние и други дни от годината, може да ми пишете на личния номер в Viber. Номер ще намерите под видеото. Повече информация за мен и услугите, които предлагам, ще намерите в моя сайт. Линк отново под видеото.